Тимбърг, бегай! Браво, бе, гледай! Сега ще вкараме още 200 кг от хищния шаран, който кълве на силикони. 50 кг е тази штайга, брат. Излизат на песок. Айде, шарни, бе, бе, беше силикончето. Ето го и голевеца. Ето го красив. Давай си по един последните кошки. Още 200 кг, общо 400 кг шаран тук. От хищните дед кълват на силиконче. Да ги видим. Почваме ли ги? Аре, колега, ти колко въйци щупи, бе? Как е? Много бъде си видно, стоп. Много да късаме мепсовете, ай, много ясно. Продавам ти веднага мепс. Е ти на тоя басейн намери къде да скъсаш. Сметни, ако идеш някъде друга. Лефер ли фана, бе? Лефер. Абе, на тоя розовия ги щупи ти, бе. Още не ги познахме и колегата запляска един. Потопо. Абе, не е ясно, може и от старите да. Потопо, черен е. Черен ли? Новите още са отгоре и плякат, то си е стар. Е тоя като каракутка. Гляй го къде. За устап. Добре, бре, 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 бре. Вече не може. Ело, тишина, тишина. Верно е, верно е. Ще им направим едно състезание по шаранджийс. Я гледай, айде предай се, бе. Абе, това нема предаване. Ау, ти добре си го фанал. Нема откачане това. Ай. Ех, най-накрая удари товарния влак на лайка. Най-малкото шара не фанах. Нищо, поне усетих какво е. Ей го, гледай го, баракутка. Ево. Аз фанах шаран на силикон тука. Хората хванаха по 20, най-накрая и аз усетих дръбката за най-малкото шаранче, което сме пускали и което сме виждали. Възможно е, ние ти казваме, а ти първото мятане, човек. С първото мятане, айде сега вземи. Дай малко. Да, се разменим, Ерон. Палния малко тази стеличка. За тази стеличка, нали се сещаш? Нали си с Rock and Force? Това е 20 шаран. Ай, пожелаваме ти успехи по пътен вятър с рибата. Глей, глей, ма това от хубавите. Глей как само ти прави бомби. Не, заминава. От новите. При тебе още по-голям хъс. Оф, вътре. На какво го хвана? На някаква тения. Да. Това го хванах както се качи до плувка. Те и направо те зе. Нема го. Дабъл, дабъл сме. Аз хванах един и вичин. Дубле, дубле. Чакай тук да вече игра на такова. Оп! Синхронно ловене на шаран на силикон на ултралайт. Моя е гол. Моя е гол. Румане ще да пръсне. Пръстия. Ще го пръсне това терорер. Добре. Ей, на кик трик. На кик трик ли ти удари? Е, Ники си иска да му удари на кик трик и най-накрая фана шаран на кик трик. Ма кой е цвят? О, мангров шаран. Ей, оп. Гледай, право в устата. Няма лъжа, няма измама. Право да се. Тук знаме по-добър. Нема да клъпне скоро. Гледай, какво стана тук. Водата завря. Айде, счупи се. Мърно, гледай, на максимум е такова. О, утре, утре пак съм тук. Отколко отваряте? Затворено е за тебе. Ей го е. Абе аз се чудя какво правят 2 месеца тук. Аз не съм самия първия риблов от как съм взел гьола. Състезание по шаран на силикон ще направим. Гледайте, право в устата. Е, няма такъв кеф. Дублаш, дублаш. Ники още го мъчи. Той е с Rock and Force на Hurty Rice. Той е още по-лайт. Тупът леко, взима го и го понася с линията. Реално, ако не видите, че линията ви върви не както трябва,
Глед как ще ми прецака убияча на ручки. Ай. И знаеш ли колко време ги вадим? 3 минути. Асенка, тази стела е за тебе, извадила е 40 шарана, дай ти на Дарка и се изрониха лагери. Не, тоя не е готов. Ей, сега ще ми излъжа. Къде отиде, бе? Мътното, а? Ей го е тук, аз ги виждам петнат. Ей, твой май гол, бе? Човек, тоя твой няма измаряне. Вече си на четвърта минута. Няма такъв кеф, верно. Аз си мислих, че нещо се базиката с мен, умеде. Никой вече не иска да взима пастърви от нас. Само бухаме шарани, сега чакаме още 200 кг, освен тия 200 дет ги поснахме преди малко. Общо 600 кг шаран на лайт. Дишна, готов. Браво. Ин. Я да видим на какво. Наки трика в челото точно. Ей го е. Е, това 4 минути адреналин на кик трикчето. Мустака ти. Ай, гасим. Сега ще си харесаме едно дърво. Режеме го с щилката и във водата. Да правим укритие за костурите, щуките и белите риби, така че не могат да си хвърлят хайвера. Е, това е дървото, то даже е паднало. И сега може би ще го нарежем или ще го бутнем директно във водата. Дай на мене, Ники. Дай на мене, ми викат Мишо резачката. Пазите си! А, не. Режи! Ники го завлече сам. Ма ни аз мисля още да наслагам. А? Още да наслагам. Е, да бе, то трябва да си стане кът. Дай. Дай, че си опасен. Режи! Химбърг, бегай! Ау, тоя е топ! Това е топ за размножаване на рибите. И е умряло и съхнало дърво, топ за размножаване на рибите. Тък му като... Бегай! Сега вързваме железа за дървото, за да го потопиме и да се напои, така че да стои и да рибите да се крият в него и да си хвърлят хайвера. Ай да може костурите все пак да оцелеят от щуките и другите хищни риби. Сега правиме люпилния за басове, щуки, каракуди и всякакви видове други риби. Тук в естествената им среда се надяваме да хвърват хайвера и да имаме малки рибки. Давай, Ахмат Сила! Ури! Внимай, че това е на едно кръв и пада. Барут, я гледай как потъна. Чудо. Не бе, служи някакво мини попче и пак удари, бе. Сцепи ги и то с моята въйца, така не, няма нищо общо с ултралайт. На две копки е там. Ой, тая въйца се едно не е твоя, така я дърпаш, а? Ще ми щупиш Оли и хънтърчето. Що държиш с две ръце, бе, да не е GT това? Що бе? Табелка, която виждам, която сме хванали ние. Браво! Леко, бе, я държ да се удря на камъни. Браво! Кога? Аз се пребих с гемп. Първата бела рибка. Пак удар. Гледай го, това е от новите. Това вече е от новите със сигурност. Виж го къв е черен. Е, сега ще го изкарам. Кажи, бе, брат, гледай го това в по-интересно шаранче. Ле. Страшен красавец. Кусти на бит. Мургавелко. Ето е много красив. Имаме и слънчевки в този гьол. Това е първата слънчевка толкова едра, която виждаме. Много красива рибка. Тая може да я вземе и за аквариума. Виж каква е красавица. Вижте защо не кълват пастървите. Гледайте колко рибки има тук. Хайде да нахраним и линзи. Ето, хоп. Ето, браво. Костенурките нинджа. Сега трябва да ни докарат още 230 кг шаран и 60 кг бяла риба. Най-търсената риба, която най-трудно намираме въобще да купиме. Рибите ще бъдат около 200-300 до 400 грама. Това означава, че имаме още 130 бели риби тук във водоема. Преди това имахме още няколко кила и вече се хващат. Представям си, като вземем тия до есента, ще станат кило и 2-300.
огромни риби по 50-60 см и си правим кефа, така че много ви моля се, много ви моля, пазете ги. Вече има 200 и още 200, 400 и сега още 230, 600. Ей, ти ми взе и моето парче. Абе, хей, Линдзи, какво направи ти, бе, майка? Взе и моята птица. Ограби ме докато влогвам и тя ме ограби. Айде да ти е сладко. Е, това е. Обърнах се за секунда и веднага ми отнесе и моето парче пица. Аз взех да я почерпа. А, добър вечер! Айде, давайте, давайте! Бялата ни е по-ценна, шарана и да умре. Първо нея ще изнесеме от страничната. Я да ви. Оха! Оха, супер, са супер! Направо да ги пускаме, а? Да. Айде, ох на батко! Ох на батко, белките! Страшен кеф! Айде, опс! О, гледай тази, бе, човек! Дай ми тази да се снима с те! Браво, бе, гледай! О, тая е още по-трута, кило, бе, брат! Да! Майко, баси бялата, брато! Чакай, снимам, снимам! Хиляди! Е, имаше и някакви бейбата, бели! Леле, тия штуки само да не ми изядат белки! Гледай ги! Над 160 бели, обаче тая е трофи, човек. Хора, гледайте каква огромна бяла риба. Тая е най-голямата до момента. Около 150 бели риби. Всякакви размери. Е, тук вижте, има и една много малка. Е, такива, пазете ги, моля ви се. Аре, тая да отива в дълбините. Гледай къв тип. Ле. Страшно. Какво е това, белче, бе? Дай за аквариума, верно едно. Оп. Има ли огромно? Ма я дай верно една малка такава фърли некъде. О, брат! Та е трофи! Кажи, бе! Дай сега как да я фана. Та е огромна. Те имат такива по 700-800 грама. Топалки, а има и страшни бебенца. Е. Има и бебочета. Айде, бегайте, че тук ще ви изядат котките. Бегайте, мани мини блашки. Оу, ултра лайт рибки. Уса обаче. Оу, страшен глиганета. Майко. Та много хубава бяла риба, бе, човек. Миналия път не имаше такива. Миналия път не имаше такива топалки. А? О, още една голяма, брат. Това ли са белите? Е, сега ти го давам. Мазали са шараните. Направо още 630 кг шарани. Розен е продал 30, точно 600 кг. Едно може да направим фидър с неза. Докара ги живи отново всички. Без нито една жертва. Принципно им дават 20-30-50% смъртност. Това е твичери, вече има към 250-300 бели, почват да се ловят, става интересно. Вече има и големи такива по 700-800 грама, килограм, така че ще първо ще става интересно. Сега остава да намериме костур и до скоро. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите камбанарията, да не пропуснете нито едно видео. Днеска сме с половин тон риба отгоре. Ай! Снимаш. Изкуството иска жертви. В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!